Добре, да, но може да правим новите модели. Какво значи Applegate или Applegate? Applegate? Не. Не знам, не мисля, че на... Може би не е това, но така го чуваме. Донесли е Планец, нещо... Питам те по повод къща на вибрата, това ми е закажава, значи всички да казват, когато на нещо се зарабя една... Това няма да е деня на Евгений Гараничев.